Общинският съвет е орган за защитата на правата и интересите. Сега се получава втори орган за защитата на правата и интересите и то пак студентски. Вече с този послан... Да, мисля, че вече ще изпади в нокаут. Трябва само за едно вметване да направим, след което ще продължим. Предложение на декларацията, която приехме, че Народното събрание ще излезе с нея. Само ще дам думата да бъде прочетена декларацията и съответно, ако имате някакви допълнения, не ме карайте, вече имате две забележки и малко ви е повече. Благодаря на Декларация на Националното представителство на студентските съюз в Република България. Ние, студентите, докторантите, курсантите, представители на студентските съвети на висшите училища в Общо събрание на Националното представителство на студентските съвети в Република България, на редовно заседание на Върховния ни орган, спазвайки правилника за дейността, организацията и структурата на Националното представителство, изразяваме нашите решения чрез настоящата декларация. Потвърждаваме и утвърждаваме резултатите от проведените общо събрания на 23-25.02.2007 в град София с домакин УНСС и 23-25.03.2007 в град Пловдив с домакин Аграрен университет Пловдив за избор на ръководство на МПСС за мандат 2007-2008, както следва. Даниел Йорданов, председател на МПСС, представител на УНСС. Димитър Колев, главен секретар на МПСС, представител на Софийския университет Климент Охридски. Георги Озунов, председател на ОС на МПСС, представител на Технически университет София. За членове на изпълнителен съвет на МПСС: Йордан Алексиев, надпис, Свилен Стоянов, Русински университет Ангел Кънчев, Константин Бозовски, Висше строително училище, Стефан Дъженков, Американски университет Благоевград, Васил Илиев, ХТМУ, Иван Митев, МГУ, Стефан Аспарухов, УАСГ. За членове на контролния съвет: Ян Николов, председател, Бургаски свободен университет, Катя Костова, КТП, Силвия Шекилова, Театрален колеж Любен Гройс, Стоян Костов, Висше училище Земеделски колеж и Петър Колов, Международно висше бизнес училище. За заместник председатели: Кирил Янкулов, Аграрен университет Пловдив, Кирил Кирилов, ЮЗО, Силвана Пълнова, НСА, Мариан Ников, Варненски свободен университет и Иван Митев, МГУ. Изразяваме нашето становище и позиция относно стратегията за висшето образование и проекто законите за изменение и допълнение на Закона за висшето образование, внесени в Народното събрание на Република България съгласно приложението, което последствие ще се вземе като решение. Ще влезе като текст. Осъждаме действията и постъпките на наши колеги, които изразяват позициите от името на организацията без да имат това право, като по този начин нарушават нарушавайки правилника, тук малко се измени, правилника на организацията, клеветят името на Националната студентска организация. Действията си те уронват престижа и авторитета, както на самата организация, така и на всеки неин член и на всички студенти, докторанти и курсанти в България. Декларацията е приета на общо събрание, проведено в периода на 23-25 град Пловдив, отразено в протокол от заседанието. Председател на ОС, главен секретар и председател на МПСС. Не, това беше вмъкване, ще се върна. Само вмъкване, за да отида да направя моето. Техническа корекция само. Нека заместим председателите да минат след председателя на обществото на МПС. Не, тук не е по важност не са сложени. Председател заместим председатели и надолу. Декларацията къде е да я пращаме? Целта на декларацията е да я изпратим до ръководството на висшите училища и до медиите. Тук ще правя предложение. Не казвам, знаете ли министра? Всички институции, които занимават. Правя две предложения за план, ще бъде на бланка, нали? На бланка, да. Правя две предложения в такъв случай. Първото е всички, които подкрепят и присъстват на събранието, да я подпишат, т.е. да не бъдат само фокусите на тримата души. Защото ние с това превъзхождаме онези 13 души, с това, че наистина сме 26, а не сме 13 да се представяме на 18. И с фокусите всеки един ще докаже, че е бил тук и че е видял какво е станало, че няма против това. Първо. И второто предложение, което правя, не знам дали е редно да изброяваме всичките си органи, защото става малко
25-6 човека и на ръководство 22. Достатъчно е да затвърдим, примерно, председател на Общо събрание, главен секретар, изпълнителен съвет и председател на контролен съвет, примерно. Той спомня име за председател, вече няма проблем. Да, няма да членове на контролен съвет. Въпреки че има и това и друг състав. Моето мнение е, че трябва да има имената от гледна точка на това и самите ректори, когато получат информацията, да им е ясно кои хора и от кой университет. От такава гледна точка съм ги написал. Защото винаги във всички писма пишем председател, главен секретар или председател на ОС. Добре. Друго. Приемате ли, да пише ли всички, които